Новолуние в Дева 21-30 септември. Имаме и частично слънчево затъмнение, което ще се случи на 21 септември. Така или иначе, това слънчево затъмнение ще обагри целия период на новолунието. А какъв е периода? Може да се нарече пътя на опита, пътя на действителната работа. Това е цялото новолуние. Какви си ги свършил и какви ги вършиш сега. Хубаво е всеки да може да прецени как негови минали действия са повлияли в настоящето му сега. Това означава, че отново трябва самонаблюдение и самоулавяне, за да можеш да намериш моделите, по които продължаваш да действаш и те ти носят едни и същи резултати. В този смисъл Девата е знака на кармата, защото какво е кармата? Нещо, което съм правил или правя и то дава отражение. А Девата е изчистване, чистота, полиране, ремонтиране, отремонтиране и въобще да пазя чистотата. Този период ни носи точно такава енергия. Тя е активна, ще искаме нещо да правим и ние ще правим. И най-важното е, че трябва да изчистваме умовете и нагласите и привичките си, които определено ни вредят. Целенасочените действия са много важни. Доколкото е възможно за всеки един човек, трябва да се постарае да не е овладян от емоционални нагласи и въобще емоциите да не му пречат да взима по-разумни решения и действия. Период, в който трябва да приложим всичките си умения и опит за постигане на душевен мир и бистър ум. Подходящо е да внесем нещо ново и в себе си, и около себе си, да изчистим домовете си, да преразгледаме своите убеждения и постъпки и да изграждаме нови полезни навици. Слънчевото затъмнение ще повлияе върху централната нервна система и ще повиши напрежението в самите нас, което пък означава, че просто всяка една емоция може да бъде изразена прекалено силно и всичко може да бъде много крайно, много безизходно и въобще емоционалните окраски на нашите мисли и действия могат да вземат сериозен връх и ние трябва да се погрижим това да не се случва. Трябва да внимаваме какви са нашите постъпки, какви са нашите действия през този период. Цветовете, които много могат да помогнат за баланс и успокоение, това е цялата кафява гама от светло до тъмно с всичките му нюанси и съчетания на кафявото. Аз съм Даниела Ангелова, астропсихолог.